Движението е промяна. Промяна на гледната точка. Промяна на посоката. Превърни екипа си в двигател на промяната. Избери активност, която провокира креативността. Разчитай на нас за програми, изготвени специално за теб. Създай среда, която сплотява, и избери тема на събитието си. Включи в следващия си тимбилдинг предизвикателства, които ще те отведат до планината, морето, до снежни склонове или до слънчеви поляни. Довери се на отбор, който работи над 16 години, за да организира повече от 800 успешни събития за нашите партньори. Превърни екипа си в отбор, за да стигнете далеч като едно цяло.